Вчера един човек от село Оряхово се е обадил и заедно и с кметиците всъщност казаха, че виждат може би кости на древни животни. Изпратихме специалист от екомузея и се разпознаха кости от мамути. Към момента са регистрирали долна челюст, два бивника, може би ребро. Но утре сутринта по-рано ще организираме тяхното пренасене, ще се използва лодка, ще се използва, разбира се, микробус, като дойдат в музея, ще може да ги покажем. След това трябва тяхната консервация да настъпи, разбира се, да се определи точно какъв вид е този мамут. Защото на това ниво на реката сега е в Дунав, но в предишни столетия, хилядолетия, вероятно е било блато, откъдето всъщност този мамут е умрял на едно място. Но това ще знаем повече, като отидем пак. Ние имаме от 4 вида хоботни бозайници и от 3 вида мамути специално. Не знаем този какъв вид е. Наистина, когато дойдат специалисти, когато ги съберем нещата и ги покажем пред публика, ще знаем какъв е вида. Вероятно не е стадо, може би един индивид само, но да знаем, ще знаем повече, като съберем повече материали.